че отново се срещаме. Да сте живи и здрави. Очакват ни много песни и още по-много приказки.
По наше време няма много вълци. Виж едно време, кога са живели моите баби и прабаби, имало толкова много вълци в гората, че не може се размина от тях. Ето всичко, дето е станало по света, се с твоите баби и прабаби е свързано. О, не чувате ли бе нещо, трака? Трака? Ами тракат ми зъбите от страх. Като заговорите за вълци, много ме е страх от вълците. Е, от кво ще е страх, ма? То вълчите празници вече минаха. Е, ми той така бе, дойде ли зима, вълците слизат. Моята прабаба ми е казвала, че вълкът е създание на дявола, а кучето творение на Бог. Страх ме е, защото унази нощ един вълк дойде вкъщи. Вървеше по пътя и куцаше. Това е бил Куцолан, ма! Той е предводителят на вълчата глутница! По нашия край му викат Натлапан. И той е най-стария вълк в глутницата и най-кръвожадният. Още ми е пред очите, оня ми ти вълк, как само ръмжеше. Събудихме се всички, застанахме по прозорците, гледаме как Куцолан вие към небето. Ама последния ден от вълчите празници е за почитане на Куцолан, ма! През вълчите празници не трябва никой да споменава думата вълк. Ние през цялото време викахме вълк, вълк, ужас! Абе, стая свекърва, ти нема да прокопсаш. Ма как ще викате вълк? Вика се душманин! Душманин ли? Ми да! Толкова ме беше страх, че грабнах един остър нож да се предпазя. Ма как ще грабваш остър нож? По време на вълчите празници не бива да хващаш нищо остро, никакъв остър предмет. Не се кроят и шият дрехи за мъжете. Също не бива, защото вълците ще ги нападат. Да, нали знаете, че моят Джеко е голям ловец. Ай, голям ловец, ама цяла година нищо не лови. Не лови, не лови, ама лови един вълк. И го разпоре. И после го напълни със слама, изето и чучело и го повнесе из цялото село. Да беше взел тебе. Че що? Защото по-голямо чучело от тебе има ли? Е, па то не може всички да сме красиви като теб. Ама да не си отварям устенцата, че... Що? Ще обикаля къщите на селото? Да не е панерджия? Не е панерджия. Ама всички хора му беха благодарни и му дадоха кой пари, кой пръшки. Яйца му дадоха, ма. На твоя Жеко. На моя Жеко, защото изгони от цело село страха. Ей, сега ще ви кажа за един от наше село, дето му викат Вълчо. Ага, знам го, ма. Един такъв скръвясали очи, дет много пие ракия. Той е ли, ма? Е, ти па всичко знаеш. Е, па да. Е, па на тоя Вълчо му викаха Вълчо, защото целия беше звяр. Преди години в гората го охапал вълк и човекът направо се увълчи за прилича на истински вълк. Да не ми и моя мъж да се увълчил. Що? Що мислиш, той има? Мишот, като пи на ракия, вземе да ме гледа на кръв. Сякаш иска да ме иззаде. Леле! Той само да не вземе да те гътне целата, че каквато си ти хубавичка, ще му приседнеш, ма! Ей, сестрици, тия вълчи истории край нямат. Ама да вземем да чуем една песен, така малко да се успокоим, че нещо малко страшно и много вълчо стана, а? Ти те мо
селото на Стринка ми по мъжка линия имаше един мъж, дето беше роден през мръсните дни. И кът стана на 30 и се увълчи. Очите му червени, козина му поникна и едни такива пръсти. Да те раздерем, а вълча работа. Моята прабаба ми е казвала, че кога настъпи Архангелов ден, се празнуват вълчите празници. Тогава е времето, когато есента отстъпва на зимата. И тогава вълците беснуват, разгонват се. А, моя се разгонва през цялата година. Твоя. Друга да изнашен скупък празнуват вълчите празници около Трифонов ден. А знаете ли, че като поотраснат вълчетата, Куцулан ги хваща за лапите и ги води в гората? На Вълча Богородица свършват вълчите празници. Това е на въведение Богородично. Тогава видях един вълк и едно вълче в гората. Ходеха и виеха. Къде ги видя, ма? Кога? Еми кога? Кога? Отдавна беше. Помня, че бях трудна. Леле, моля! Какво? То е на лошо, ма. Видиш ли, Куцулан с вълче? То ще родиш детенце с отрязани пръстета. Не родих такова дете. А? Ми тогава не си видяла Куцулан? А си видяла нашкво? Най-обикновен вълк. Не знам. Ама след това помня, че уших на моя една риза и му я облякох. Да не си я шила по време на вълчите празници. Щото ще стане много лошо. Не се шия тогава. Е, какво толкова лошо ще стане? Е, как какво? Вълците ще изядат мъжа ти, ма! И ти после веселата вдовичка! Ма той може ли да стане? Може и да не вземете да миете и перете по време на вълчите празници, защото тогава устата на вълците почва да се пени. Е, тъй казваше моята прабаба. Тя за той не е мила цела година, да са не разпени устата на вълците. Ми да, и свекърва ми върза ножица с червен конец. Ама защо, не разбрах. Най-сетни свекървате да направи нещо като хората. Как, защо, ма? За да се върже устата на вълка, ма. Аз, като почнаха вълчите празници, сложих катинар на огнището. И казах, ей така да залепне устата, очите и нозете на вълкът. Той хубаво си направила. Ама нищо не помага, ако Куцулан е решил да разкъса някой човек. Нищо не помага. Щото ние си живеем живота, кой с мъдростта на неговите прабаби, кой с мъжа си и със свекърва си, кой с проклетията си. Ние си живеем живота и не разбираме как вълците стават част от нас. Как изяждат живота ни и от нас нищо не остава. Далеко, слънце е високо.
Толкова много се радваме да си наш гост. Има толкова много сила в твоите песни. Кажи ни, откъде идва тя? От майчините песни ли? От твоята баба Спасия, която е пяла? Или пък от твоята прабаба? О, добре, знаете и моята баба всъщност. На баба ми сестра е Спасия Велева, се казва, от село Дивотино. Там съм родом и аз. Ами, мисля, че от нея съм взела най-хубавото гласа. Усета за пеене и специално за едно от най-трудните в фолклория пеене, граовското пеене, тресене, както казват. Да, от кого го научи? Ами от кого? От бабите в селото. Аз бях танцорка, аз съм го казвала стотици пъти до сега. Аз бях танцорка всъщност от мъничка, тъй като войчовците ми от страната на майка ми, всички са танцори, имам войчо в Пирин, хореографи. И всъщност така съм тръгнала. Открихме учителката ми пеене в село Дивотино в училището и ме заведе при, може би, най-добрия вокален педагог, който е бил за времето си, Боян Нанков. Това е съпруга на нашата Радка Алексова, гралска певица. И той направи от мен певица. Ти си солистка на един много голям ансамбъл. Филип Куте. На първия. А, всъщност. Така. Я кажи сега, изпита ли гордост от това? И това само гордост ли е? Или много работа, отговорности? Всъщност, то е съвкупност от неща. Аз съм вече много години в този ансамбъл. Навърших 35 години. 36-та година съм вече като певица и солистка на ансамбъл Филип Кутев. Голяма отговорност е. Всички знаем, че Филип Кутев е обиколил целия свят. Има ли място или концерт, който никога няма да забравиш, който така най-силно впечатление ти е направил? Аз съм изключително, как да кажа, чувствителна натура по принцип. Значи за мен всеки един концерт е отговорност и на всеки един концерт се вълнувам така, като за първи път се едно излизам на сцена. Не знам защо, това не можах да го преодолея през целия ми живот. Така и с соловите песни, така и с в ансамбъла. Просто това съм аз. Ти участваш в различни формации, освен да. Филип Кутев, Трио Вечерница, Квартет Ермена. Да. Разкажи ни повечко за това. С Диана Дафова работех основно. С нея пътувахме много в чужбина, в много екзотични държави, като Индия, в Америка, многократно. И там пеехме в трио, сега където сме Трио Вечерница, но тя винаги ни казваше, момичета, много е трудно да ви обявяват трите по имена. Дайте, измислете си някакво име. И така трите седнахме един ден и решихме да се казваме Вечерница. То е ясно защо, защото концертите са обикновено вечер. С една дума сме нощни птици. Да. И така, имаме доста записи. Всъщност имаме одобрението на Коста Колев да изпълняваме, специално от него, да изпълняваме негови песни. Преди записите Мария Лешкова работеше с нас. И така всъщност всичко професионално на ниво правехме. Да. С Квартет Ермена се създадахме много набързо. Името е библейско, тя Раличка всъщност ни е кръстницата, а тъй като пътуваме най-често за Израел, всъщност основното ни е пътуванията на там. Ти си казала, че за теб музиката е всичко. Дай някакво обяснение, бе, жена. Музиката наистина е всичко за мен, защото аз съм израснала с пеене, танци. До ден днешен не съм спирала. Знаете, че моите песни се изучават във всички музикални училища и паралелки в България. Ние това те каним тук, бе! Ние тук случайни да, което, горе не каним! Което всъщност аз го разбрах преди няколко години, а те от много години ги пеят. Разбрах, че пеят моите песни децата в музикалното училище от конкурси. Поканиха ме преди няколко години да бъда жури в конкурси. И в един момент чувам, че деца пеят мои песни. Така, и как разбрах, се почувства? Ами, горда, че съм нещо оставила след себе си. И се старая от тук нататък
докато мога всички песни са ми автентични, абсолютно всички от моя репертуар в Българско национално радио, естествено от ансамбъл Филип Кутев пееме всичко. Била съм солистка в най-красивите песни, квартети, трия, соло с хор и така нататък. Много благодарим, че ни беше на гости. Благодаря за поканата. Пожелаваме ти да продължаваш да пееш така, да се разтанцуваш. Следващия път пак да дойдеш при нас на гости, може и да ни потанцуваш нещо и пак да виждаме блясъка в очите ти. Благодаря много. Дойде време да се разделим, но след седмица пак ще се срещнем. Аз тръгвам, че вкъщи работа ме чака. Нали знаете, че си пада малко народна певица? Ще работя и ще си пея. Хайде със здраве и до нови срещи!